Всеки програмист в днешно време трябва малко или много да разбира от контейнери, докер, виртуализация, клауд и виртуална IT инфраструктура. За да сте в час с всички тези технологии, запишете курса Containers и Cloud в Softuni. Аз съм Светлин Наков и съм съосновател на Softuni. Имам над 25 години опит в софтуерната индустрия и професионалната разработка на софтуер. В този курс ще преминем през Linux, Docker, оркестрация и концепцията инфраструктура като код. Ще се запознаем с Cloud приложенията и платформата Windows Azure. Всичко това ще ни даде възможност да бъдем едни по-добри, по-съвремени и по-можещи програмисти. Затова запишете се за курса Контейнери и Клауд в Softuni.